Хора, сега играеме на Steel Brain Road. Благодаря, ако гледате това видео. Да кажа, от време на време ще спирам на пауза, за да не бъде много дълго, май няма да ми позволи да го кача. И да събираме абонати. Много. И сега Бомбардиро крокодил. Аз имах Льодоманделитус, имам 3-етажна сграда, имах Льодоманделитус, ама ми го откраднах. Три малки Бомбардиро крокодило. Ако някой иска, може някой път, когато събереме 50 абоната, тогава ще може да направя трябва да има 50 абоната, за да мога да направя как казваше, че от време на време забравям някакви неща. Да снимам на живо и да кажа, и да видите името ми и така да можем да играем всички заедно. Виж колко много места. Пробред. Вижте. Толкова места, плюс ако махнем моето място, вижте колко места има и само толкова човека могат да влезнат да играем. И мога да ви дам само за малко за пари. Например, някой от тия мога да ви дам за пари или на третия ми етаж да ви дам този. И така. Трябва да си заключа с базата, ако някой влезне някакъв си от приятелите ми. И така. Чакаме нещо да се падне. Снимам го няколко часа сутринта, това видео го снимам. Чакам нещо хубаво да се падне, когато нещо искам да ви кажа. Ще пусна видеото, да сега го спирам на пауза. Хора, забравих да ви кажа, ще има и това мисля, че ще бъде поредица. В Roblox ще играем някои игри. И на тази може да е поредица. Ако искате на 99 нощи в гората ще играем. Нас с Валери е много добър рекорда и пак можем, когато съберем 50 абоната, да се включите. И нашия рекорд с Валери е 202, не, 102 или 103. Да, 102 ми беше. Сега би трябвало да чакам. Ако някой, не знам дали някой пише в коментарите, аз много време съм чел коментарите, ако сте написали го, напишете на това видео какви игри искате да играем в Roblox. Определено ще я играем. Даже можете да се включите в играта. Сега би трябвало само да чакаме и чакаме. Не казвайте, ако пишете в коментарите, ще са много кратки видеа, защото са много дълги, но просто го спира на пауза, защото ще е скучно, просто е така да стоите и да гледате. И така, през цялото време. Това ще е много скучно, заради това го спира на пауза, няма как да бъде дълго. И айде. Малко го спрях, но нищо, айде. Спирам го. Хора, само вижте колко слабо нещо се падна. Другите казват, ще е добро, ама е много слабо. Ще го взема, ако някой иска, може да му го дам. Ако някой го иска, разбира се. И ако направим Льодоманделитус, пак мога на някой да го дам. И брат ми е много по-силен от мен в играта.
На него му трябва 7 билиона да заребъртне, а на мен само 1 трилион. На Валери му трябва 7 трилиона, а на мен само 1. Чуда се как ще го направи. Заребърт, тралела. И Валери има тия неща, които ги виждате отгоре. Ги. Сега просто чакахме и мисля, че това е лерото, но и той е слаб. Някакъв апдейт. Ще чакам да се падне нещо добро и тогава ще пусна видеото. Да сега го спирам. Сега само да видим кога ще спадне в колелото. Само малко! Само още малко ще се да се падне. А се паднаха много малко пари просто. Това е цела бялтата. Ако мислите как да ребъртнете, ето трябва да съберете пари. И виждате кои брейнроди ви трябва да ребърнете. Най-гадното е, че някой трябва да ви вземе, ако имате добри, защото ще ви се махнат хем парите, ще ви останат малко и хем така. Ще ви се махнат брейнродите, заради това някой трябва да ви ги вземе, освен това, което ви трябва да ребърт, и тогава ще можете да ребъртнете и той трябва да ви ги върне. Ако ребъртнете и така ще ви се махнат, ако някой не ви ги вземе. Як видите как имам тия отдолу, от тъй тук са. Ето влизаме и ето ги всичките отгоре. Това е за първи левел, това е за втори левел, това е за трети, това е за четвърти и за пети, шести. И аз съм на 10 и е това са. Е така го махам. И добре да си вземам клонинг. Да има. Това е клонинг, това е. Така. Идват. Ще го спра на пауза видеото. И така. Здрасти. И сега го спирам. И Валери в момента е тук. Кажи нещо, айде. Здравейте, хора. Валери, имаш ли YouTube канал всъщност? Да. Прибирам се от момента от матч. Игра от друг отбор. Екипът ти е същи като Атлетико Мадрид, ако го знаете, отбор в Испания е. И имаше две момичета от другия отбор и такова. Да ви кажа, че ние ги бихме 9-1. Предишния ви матч? Предишния матч те ни биха, едни други ни биха 4-3, ама първия ни матч ги бихме някакви други 10-0. Добре. Нали, аз си казах, че си много добър. Кажи какви неща имаш само. В Steel Brainrot, където в момента играя. Имам 3 бръсте пати пума. Такова имах леваката, но ми откраднаха, за съжаление. Трябва да усилия. Имах някакъв... Връгах Мело, много е слаб, няма да го взимам. Не. Да, много е слаб. Аз ако видя тролео не го взимам. Да. Но на мен трябва да ръба, заради това съм го взел. Но аз си казах, че ако събера, може да се направим приятели с хората и да играем заедно с Steel Brainrot или на 99 нощи в гората можем да играем. И казах какъв ни е рекорд, ако искат можем да го подобрим, ако е по-малко. Кой не? 102. Колко и каза? 102. Ти верно не знаеш рекорда ни, брат. И това ли забрави? Или 103, не знам аз. И това ли не знаеш? Аз това и казах, колко ни е рекорда? 107! Колко забравяш?
Сега го спирам на пауза. Пускал съм да видите как изглежда Трик Трак Барабум. Не имах пред. Не знам дали е точно Трик Трак Барабум. Не. Не, те подноса. Шеф Клаба Кадабра. Вижте как изглежда. Бърте ми се тъпи. Кой? Кио. Как изглеждат, сам да покажа. И айде. Спирам. Който има най-якото нещо в сървър, сега като влезнете, когато правя на живо, и който има най-доброто нещо вътре, ще му дам тия неща тук. Сега ще не мога да се движа. Спаунт. И вижте, тия неща ще дам, което най-яко нещо има, ще му дам тия 3 неща. Защото са много слаби и ако някой ги иска, ще му го дам. Или който има най-якото му нещо е за мен много слабо, мога да му го дам тия последното ниво. Това е много лесно. Да. Опа. И така, чакаме. Не знам дали това да спра видеото. Но, добре. Айде. Ще го спра само на пауза, няма да спра видеото. Хора, нищо добро още не се е паднало. Мисля да спра видеото и да сложа край на видеото. Ето нещата, които ще ви дам. Тия мога да ви дам само за пари. Само на заем за пари мога да дам някой от тия. Така, той е слаб. И просто мога да кажа, това беше всичко от мен. Айде, чао.